Добра среща, скъпи телевизионни приятели! Още в този момент искам да отправя към вас покана да бъдете наши зрители в следващите 40 минути, защото ни предстои интересна среща. Ще видите обзорния филм за петото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2016. Музикалният форум, който се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, се състоя от 2 до 12 юни в един от най-живописните български градове – Хисаря, градът на живата вода. Паралелно с музикалния шампионат се проведе и първото издание на Световната купа по фолклор Хисаря 2016. Ето всичко най-интересно от тези два музикални форума. Този фестивал се доказва и за нас е привилегия. Тук ни е много радостно, когато идваме. Това ми е вече на мене за пети път. Държа да отбележа, че ние сме за пети пореден път участници на Еврофолк Жива вода, за което искам да благодаря на организаторите. На нас също ни е приятно да се видим и да се срещнем отново в този чуден, хубав град. Ходили сме на доста така участия, успешни, от които много участия са в поредицата фестивали към Еврофолк. Във времето сме участвали много пъти в Еврофолк Жива вода в Хисар. Последните 4 години без прекъсване. Привличани мястото, в което се провежда фестивала. Това, че можем да дойдем, можем да останем тук, да се възхитим на историята и на красотата на град Хисаря и да получим в същото време сцена за изява. Винаги сме оценени по достоинство. 2 години посещаваме Велико Търново, 2 години имаме препоръки в Хисаря за жива вода и беше крайно време да дойдем тук.
Уважаема публика, гости и жители на град Хисаря, започва официалното откриване на петия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и провежданата едновременно с него Световна купа по фолклор Хисаря 2016. Съпътстващо събитие на музикалните форуми е конкурсът за традиционни хлябове. Оригиналните погачи може да разгледате в туристическия информационен център на град Хисаря. Дами и господа, сега бих искала да поканя на сцената госпожа Тони Илиева, заместник кмет на община Хисаря. Господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАП. За мен е удоволствие за пети пореден път да посрещна всички вас, носителите на традициите. Надявам се, че нашия град ви е посрещнал с усмивка и тук ще запомните приятелствата, които ще създадете, ще запомните сцената, ръкоплясканията на публиката и ви пожелавам едно успешно представяне на шампионата, на добър час на всички участници. Дами и господа, сега следва минута за регламента на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Участниците в шампионата се състезават в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи и биват класирани по оценителната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали. На изпълнителите журито отсъжда грамоти, дипломи, лауреатски звания, предметни награди, златни, сребърни и бронзови медали, титлите балкански шампион и вице-шампион, званията маестро и маестро-академик за художествените ръководители, номинации Златен Орфей. Победителят в шампионата и носител на гран-при Златен Орфей и титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи и парична премия в размер на 1000 евро, осигурена от организаторите. Над преварата на участниците в Световната купа по фолклор ще донесе на най-добре представилите се изпълнители високи отличия, златни, сребърни и бронзови медали. Участниците и в Балканския шампионат, и в Световната купа ще получат точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Добър вечер на всички! Уважаеми съграждани, уважаеми гости на нашия град, уважаемо жури, много ми се иска през всичките тези дни, когато тук тече Еврофолк Жива вода 2016, всички ние по най-категоричен начин да подкрепим всички участници, защото това, което те правят, ще съхрани България жива. Благодарим още от сега, нека да ги аплодираме и да пожелаем успех на всички. Изключително съм горд да бъда на тази висока трибуна, за да мога да поздравя абсолютно всички участници, повече от 2000 участника в Балканския шампионат по фолклор. Петото издание е едно от най-големите издания до момента и се надявам абсолютно всички групи да се представят блестящо. Искам само да кажа за две събития основни, които се случиха тази година много наскоро. След 4-годишно събиране на подписи за изграждане на паметник на Илиян Николов, създателя на Европейската асоциация на фолклорни фестивали Балкан Фолк, както и Балканския шампионат по фолклор. На 21 май се откри паметник в центъра на Велико Търново. Чест да открие паметника имаше лично генералният директор на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова. Това е едно доказателство за правилната насока, в която се развива Европейската асоциация и всички нейни прояви, които се осъществяват в продължение на годините. Тази година Европейската асоциация има около 270 фестивала в цяла Европа. Това е най-голямата асоциация за фолклорни фестивали в Европа. На 1 юни ЮНЕСКО
акредитира Европейската асоциация на фолклорните фестивали за официален партньор. Мисля, че това се дължи на вас, участниците във всички тези големи събития на Европейската асоциация. Благодаря ви на всички за това. Чест и радост е за мен да обявя официално петото издание на Балканския шампионат по фолклор Жива вода Еврофолк и първата световна купа по фолклор Хисаря 2016 за открити. Да ви е честито! Разбрахме, че организаторите от ЕАФ са станали партньори на ЮНЕСКО. Това е голямо признание за цялата работа, която върши тази организация за съхраняване на фолклора. И много се радваме. Това е много хубава новина, чудесно е и нека да пребъде. Аз желая всички да поздравя, особено нали, ръководителите и организаторите на този фестивал. Само напред и нагоре. Пожелавам успех на асоциацията, много повече колективи да прославят нашия фолклор в България и в чужбина. Искам на ЕАФ да пожелая да се разрасне още, защото те много постигнах. Това, че са станали партньор на ЮНЕСКО е страхотна новина, ами под техните криле да излетим и ние зад граница в чужбина и да покажем тези хубави деца на Европа и на целия свят. Като на всички такива формации, идеята е да, така да чрез едно доста по-различно виждане да придадем малко по-нов вид на обработения фолклор. Формацията е сравнително нова. От няколко месеца работим и с надеждата нали, да натрупаме все по-труден и по-тежък материал и репертуар. Името беше много спонтанно създадено, тъй като ние сме от различни населени места и обединявани пеенето, обединявани музиката, любовта към фолклора, а името произлиза от старобългарската дума сбор, събирам, сбърбарявам и затова, тъй като ни обединява музиката, решихме да се казваме сбърбарянка. Това е първото ни явяване на конкурс и за нас това означава наистина много. За работата ни, за това, че сме наистина добър екип. Ние сме, освен така формация, сме и приятели. Събираме се, веселим се, пеем, работим и наистина тези отличия и Златния Орфей, и Златния медал са първата, но много важна стъпка за нас и много важна оценка за това какво можем и какво тепърва ни предстои. Изключително щастливи сме.
А най-важното е, че тази година читалището в град Елин Пелин чества 120 години от основаването, така че много се радвам, че ще зарадваме с тези награди и нашите съграждани. Тригласен народен хор съществува повече от 50 години. През този хор са минали много така добри диригенти, които са сложили една много стабилна основа. Но най-важното, че винаги сме се стремяли основно да включваме шопски репертуар, но разбира се, обръщаме гръб и на хубавите македонски песни и тракийски песни сме имали в нашия репертуар, но винаги залагаме най-много на шопското, защото то, както казват и медиците, то е заложено в нашите гени. Шопския хъс, шопския стил на пеене. Така, че, така. И не случайно, що е шопско, оно е европско. И ние не се фалим. Той е от шопско. И ние не се фалим. Оно се хвали, което сега ние показахме. Пожелавам на тези дами все така да ни радват с тяхното присъствие в читалището, пеене и много награди още. Много. Чувствате след награждаването? Отлично, перфектно бих казал. Доволен ли сте? Аз лично като ръководител, да, защото от една година съм ръководя групата и постигнахме доста успехи за кратко време. Хор Родна земя участва за първи път в Кесаря, но е участвал и в Бургас, и на Свети Влас, и в първите години в Търново, когато още господин Илиан Николов, лека му пръс, организира този голям фестивал. Той оттам почна и сме участвали във всички шампионати. Но понеже в Кесаря не бяхме идвали, реши ръководството на хора тази година да вземем участие и тук. Спечелихме с три акапелни песни, все на известни композитори. И честно казано, всеки диригент внася нещо от себе си. Аз се постарах да предам моята енергия. Желавам ви още много успехи да имате. Представянето ви беше отлично, уверявам ви. До нови срещи! До нови срещи, нови медали и награди! Това, което сме работили и което чухте сега, беше само направено за 2 месеца. Специално за този шампионат работихме и мога да кажа, че това са най-хубавите гласове в Асеновград. Представихме се с китка автентична, с гайда от родопски песни. След това хора пя на три гласа, тригласна песен
Вечеря е Радо, която е родопска песен, и Иван Нела думаше, тя е тракийска, една от най-хубавите. И след това родопското трио с родопски песни. Вие самата кога се занимавате с фолклор? Аз съм професионалист. Аз съм завършила музикалното училище в Широка Лъка и консерваторията в Пловдив. Фолклор и фолклористика на България. Тойчо Караналъков ми е баща и фактически аз от него знам тези песни. Спечелихте номинация Златен Орфей и Златен Недал от Световната купа по фолклор. Радва ли ви това? Разбира се. Това е възнаграждение на нашия труд. В тези две нови песни, които изпяхме, Безсмъртие за клесура и Поклон при това съветски войни, това е песен за Втората световна война. И много, много труд положихме. Трябва да ви кажа, че направихме много концерти. За освобождението на България направихме и в Пловдив, и в Асеновград, в Калофер направихме. Вие притежавате високо качество на изпълненията. Как го постигате? С много труд и с много показване. В нашата професия трябва да покажеш, не само да кажеш. Това е много важно. И най-вече с вокалната работа, която провеждам с хора. Аз ги уча да пеят. Защото ние сме в категорията школни хорове. Добре, всички са ми сега. Малко уморени всички. Иначе сме доволни от всичко, което са получили. Сега момичите се представиха идеално, според техните възможности. От това ниво сме в момента. Не се надяваме, че за бъдеще ще бъдем още по-добре. Кой поред е този Орфей? Четвърти. Четвърти само от Хисар. А други Орфеи имаме и от друго място. От Велико Търново също имаме миналата година.
Тази година се представихме с пирински, шопски, основно тракийски танци. Динамични, красиви, оригинални. Кой е автора на танци? Авторите на танци са Кирил Дженев, Димитър Долчинов и някои мои приемници. Вие сте лицето на тази годишното пето юбилейно издание на Балканския шампионат по фолклор. Зарадвахте ли се, когато видяхте снимката си на плакат? Благодаря ви за гласуваното доверие. Естествено, че се зарадвах. Снимката е направена в Велико Търново на участие на Старопланински събор Балкан Фолк 2015 година. Как реагираха близките ви? Ами също останаха изненадани и са много щастливи. Хихарски ритми! Уважаеми дами и господа, поставяме началото на официалното закриване на петия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и първото издание на Световната купа по фолклор Хисаря 2016. Каква е равносметката? 4 целодневни концерта с участието над 200 фолклорни групи и индивидуални изпълнители. Стотици изпълнения на народни песни, танци и обичаи. По регламент, участниците в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се състезават в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Право за участие във втората селекция за излъчване на победител имат получилите номинация Златен Орфей състави. Журито номинира 8 фолклорни състава. Резултатите от крайното класиране на отличените състави ще бъдат оповестени след минути. Нека преди това да поканим на нашата сцена заместник кмета на град Хисаря, госпожа Тони Илиева. Директорът на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, господин Георги Топозлийски. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да поканя на сцената президента на Европейската асоциация, господин Калоян Николов. Да го приветстваме с силни аплодисменти. Сред нас е и лицето на тази годишната рекламна кампания на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Нека с силни аплодисменти да поканим на сцената Красимира Кисьова. Тя е от града домакин на форума град Хисаря и е представител на танцов състав Хисарски ритми. Организаторите имат изненада за Краси. Искам от името на организаторите да ти подаря една тип картина канаваца. Благодаря на всички участници, бъдете живи и здрави. Благодарим, а вие все толкова гостоприемни да бъдете. Скъпи приятели, настъпи моментът, в който да обявя първите три позиции в крайното класиране на петия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2016. Третото място заема женски народен хор Димитър Динев, град Елин Пелин. Ръководител на формацията е маестро Илка Димитрова. Съставът получава бронзовия медал, бронзовият орфей на шампионата. За съжаление, изпълнителите от Елин Пелин не са сред нас, но те ще получат своите отличия. Аплодисменти още веднъж за тях. Второто място на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2016 е... Журито определи да е за квартет с Барбарянка, град Пещера. Ръководител Николай Балабанов. Тук е Иванка Консулова, която ще получи от името на формацията сребърният медал, сребърния орфей на Балканския шампионат, както и титлата Балкански вице-шампион по фолклор за 2016 година. Наградите връчва
заместник кметът на Хисаря, госпожа Тони Илиева. Аплодисменти за пещера. Уважаеми дами и господа, време е да научим и кой е таз годишният победител на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Първото място на шампионата тази година заема ансамбъл за народни песни и танци Никола Вапцаров Сандански, ръководител маестро Гергана Костадинова. Наградите ще връчи президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калоян Николов. Съставът получава златния медал на шампионата, приза Гран-при Златен Орфей, титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор 2016 и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Ще честваме 100 годишнина. Ще имаме повод да покажем още на какво сме способни. Искам да благодаря на ансамбъла за тази награда. Тя е абсолютно заслужена. Тя е ваша, момичета и момчета. В състава са около 50 човека към настоящия момент, но в исторически аспект нашия ансамбъл в края на 60-те години е обявен за представителен ансамбъл за народни песни и танци. Това само по себе си е показателно, че нашия ансамбъл е бил една емблема в областта на културата, в областта на фолклора, в областта на самодейната дейност в целия Пирински регион, а дори в национален мащаб. И ако нашия успех без апелационен тук бе приятна изненада за журито и за всички гости на фестивала, то за нас това е един закономерен успех вследствие на упоритата, целенасочена, последователна, безрезервна работа ежедневна на всички тези златни самодейци, творци, културни дейци, на които може да кажем само едно огромно благодаря като председател на нашето любимо читалище. От тук напред, само напред и нагоре! Ръководител на оркестъра е Александър Харизанов. На мъжката група Росен Катеринкин, на женския хор Магдалена Танчева. На танцовия състав и на ансамбъла главен художествен ръководител. За първи път сте тук? Да, за първи път. Няма да сме за последен, защото много ни хареса. Фестивалът е на изключително високо ниво, което може само да ме радва. Наистина, така до последно бях силно притеснена дали ще вземем наградата. Не защото имам някакви опасения, че ние не сме добри, а просто защото всички участници бяха наистина на много високо ниво. Летвата беше много високо вдигната, но ние успяхме да я минем. Южнаска македонска кръв. Дойдохме, видяхме, победихме! Уважаеми дами и господа, заедно с петото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, през последните дни град Хисаря, градът на живата вода, бе домакин и на първото издание на Световната купа по фолклор Хисаря 2016. Победител в този музикален форум. Съставът, който печели купата, е ансамбълът за народни танци Българани град София с ръководител маестро Владимир Недев. Изпълнителите
получават и ваучер на стойност 600 евро. Този огромен успех и се радвам, че отново доказахте, че можете. Благодарим за високата оценка на журито отново и се радваме, че сме първите носители на тази награда. Какви танци спечелихте отличията? Танци от Северняшка фолклорна област, Тракийска, Добружански, танци Барненски. Българани тази година чества своя 5 годишен юбилей. През 2011 година създадохме ансамбъла. Абсолютно самоден състав, няма професионални танцори и събиране любовта към народния танц. Да посветим тази купа на този юбилей тогава. Точно така. Разни ли сте? Да. През изминалата година, освен участията в световния шампионат, националния шампионат, съвсем скоро се завърнахме от фестивал в село Първомай с втора награда. Много престижен фестивал. И сега се радваме, че сме носители на тази още по-престижна награда. Ние също ви се радваме и се надявам да се видим това лято поне още веднъж. Дай Боже! На световния шампионат! Нови срещи! Нови срещи! Уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от крайното класиране, сега е време и за официалното закриване на петия балкански шампионат по фолклор Европолк Живовода и първото издание на Световната купа по фолклор Хисаря 2016. Тази задача поверяваме на господин Калоян Николов, президент на ЕАФ. Уважаеми участници, уважаеми зрители, приятели! Много съм щастлив, че присъствах на този висок форум. Над 2000 участника от приблизително 200 групи взеха участие в петия юбилеен балкански шампионат по фолклор Жива вода. Това беше един празник на духа. Искам на всички да благодаря за партньорството. Десетки телевизии, радиа, информационни сайтове на екипа на телевизия Еврофолк, че успя да излъчва абсолютно всичко на живо от сцените на Балканския шампионат. Благодаря на община Хисаря за финансовата подкрепа, за всичко, което направиха този голям шампионат да стане факт. Искам да благодаря и да пожелая здраве на абсолютно всички участници и всички, които ги подкрепят. Художествени ръководители, читалищни дейци, дейци на културата. Официално закривам юбилейното пето издание на Балкански шампионат по фолклор и първата Световна купа по фолклор, град Хисаря 2016. Да ви е честито!